И така, твой ден започва заедно с министъра на околната среда и водите Юлиян Попов. Здравейте, господин Попов. Радвам се да ви видя отново. Здравейте. Как сте? Добре. В тези размирни политически времена? Не се чак толкова размирни, колкото изглеждат. Казвате, може и повече. Разбира се, че може. Пошегувах се с вас за това, че в момента сме в фаза на предбрачен договор. Ползвам така определението и на Евелина Славкова от Трент. Вчера беше гост след новините. Предбрачен договор ли виждате в момента, който да се подготвя между двете страни, ГЕРБ и Продължаваме промяната демократична България? Как може да определите ситуацията? Отхвърлен меморандум, отхвърлено коалиционно споразумение. И нещо по средата трябва да остане. Ако живеем в тази метафора, правителството е така в... В развод или не? Не, по-скоро в позицията на онези стари традиционни бракове, в които Булката и Ергена не участват в разговорите. Така че... Добре, и ето сега ме дърпате още по... Сватосването се случва. Коя е Булката и коя е Ергена тогава? Не, в смисъл, че правителството, така, ние, аз, не участвам в тези разговори. Те са изцяло в ръцете на министър-председателя и заместник министър-председателя, които са основните преговарящи фигури. Оттам нататък, как точно ще се развият нещата, е въпрос на техни преговори, разбира се, на политически преговори. От моя гледна точка, когато си в политиката, винаги трябва да работиш с дългосрочни планове и да си готов да си тръгнеш във всеки един момент. Вие сте готов за това, щом го казвате. От ден първи. От ден първи. А въпреки това, смятате ли, че оценката за вашата работа ще бъде позитивна? До момента не сме чули, между другото, или поне аз не се сещам към този момент, за някаква конкретна критика от страна на ГЕРБ СДС. Вчера обаче имаше такава много сериозна, с искане за оставка, отправена към министъра на отбраната, професор Тагарев. При вас какво е положението? Какво е вътрешното ви усещане? Моето вътрешно усещане, аз лично съм удовлетворен от работата си, умерено, защото човек никога не трябва да бъде напълно доволен от това, което прави. Винаги може да правим повече. Ние направихме много неща. Нещата се ускоряват, много неща се подреждат. Международната ни позиция е много силна, защото Министерството на околната среда и водите е изключително международно министерство. Аз го наричам често второто външно министерство. В същото време много неща свързани с национални задачи, опазването на дюните. Сега в момента, докато говорим, имаме делегация от Испания и от Италия, която работи и подкрепя много нашата методика за опазване на дюните, която разработиха български учени. Работим също много усилено върху опазването на природните паркове. Имахме вчера много драматична и динамична среща в земеделието, в комисията по земеделието в парламента. Нали, тези неща си върват и се движат много добре. Аз съм също много доволен от реакцията, която срещам в цялата страна за инициативата за изчистването и екологизирането на градските реки. Така че всички тези неща върват. В същото време климатичната ни политика и разрастването на нашата дирекция и превръщането и в главна дирекция е един изключителен скок напред, който аз се надявам да доведе до значително ускоряване на инвестиционния процес в България. Така че по всички тези въпроси си работим, ускоряваме нещата, имаме планове за много години напред. Аз няма да бъда много години напред министър. Никой не знае. Ще може това, но мнозинство да устои години напред, да приключи цял мандат. Смятате ли, че вървим по-скоро към избори или напротив ще има някакъв политически разум? И като казвам разум, не давам оценка дали това е разумно или не. А по-скоро това, което чуваме от политиците, че сега ако отидем на избори, ще се дестабилизира държавата. Чухме го между другото и от почетния председател на ДПС Ахмед Доган след няколко челни сблъсъка между ПФ и Христо Иванов по темата. Зависи какво смятаме за дестабилизация. Нестабилността не е нещо необичайно в политиката, в икономическия живот. Въпросът е до каква степен ние управляваме тази нестабилност. Смятам, че в момента нестабилността се управлява добре. Това се оценява от хората с това, че има някакво спокойствие и в икономиката, и в социалния живот. Така че мисля,
че до предсрочни избори няма да се стигне, но това е по-скоро така преценка, която не мога да бъда категоричен. Това ли е по-добрият сценарий за вас, независимо дали сте министър или не? Да, мисля, че е по-добрия, защото е много важно във всеки един политически процес да имаш продължителност и прекъсваемост. И продължителността трябва да бъде поне 2-3 години, за да може неща, които са започнати, да бъдат приключени, а прекъсваемостта е абсолютно задължителна, за да имаме демократичен процес. Тоест да има избори, да има смяна на хора, да идват нови хора, да идват нови партии, да има битка в парламента. Това е изключително важно. Смятам, че съживяването на парламента в последните 2-3 години е едно от най-добрите неща, които се случиха в българската политика. Независимо, че много хора смятат, че това напрежение, понякога размяна на не много приятни изрази и думи, е лош знак и лош вкус и така нататък. Но по-важното е, че парламентът е динамичен. Това е стъпка напред огромна. Последен въпрос имам, чисто политически имам предвид към вас и 10 пъти да ви попитам дали ще сте вие министър. Такъв отговор няма да получим. Между другото, надявам се поне тази оценка, която подготвят Мария Габриел и академик Денков за министрите, публично да бъде оповестена, за да станат ясни аргументите, защо един министър ще си тръгне, защо пък друг ще остане. Тепърво ще видим вие дали ще си запазите поста. Но защо според вас се стигна до този сериозен сблъсък политически, с който се шегувахме, че евентуално би могло да означава развод, че в момента се така изготвя предбрачен договор и така нататък и така нататък, извън шегата. Дали тук проблема не е в фигурирането на Движението за права и свободи, които бяха своеобразен ваш партньор, не личен, имам предвид на сглобката, по отношение на редица промени от Конституцията. Основното, но те се оказаха партньори в други законодателни промени, в други кризисни ситуации. В един момент се предложи един меморандум, в който те не участват. И защо ви разказвам така нещата? Защото това е един от прочетите на вашите колеги в парламента. Явор Божанков каза, най-вероятно са се разсърдили, че те не присъстват в плана, който ние искаме да разпишем с ГЕРБ под формата на меморандум. Да, възможно е да така. Естествено, присъствието на ДПС в това, което се наричаше управляващ формат или някакъв термин имаше, да, беше необходимо и продължава да бъде необходимо не само на ДПС, но и на други партии, които подкрепят конституционната промяна, защото естествено за конституционна промяна е необходим по-сериозно мнозинство, особено друго мнозинство. Да. Освен това, има според мен неща, които са безспорни и трябва да се случат в България, но логичното нещо би било всички партии да ги подкрепят. Естествено, когато една партия влезе в някакъв управленски процес, след това би искала да остане и в други процеси. И споровете и динамиките си продължават. И вероятно от това се е получило някакво. Имаш ли как да се отиграе по друг начин ситуацията? Аз не я наблюдавам много отблизо. Преди да стана министър, ми беше много по-ясно какво точно става в парламента. Да, и ние сме разговаряли с вас. Кой с какво се бори и така нататък. Сега съм много фокусиран върху работата на министерството, както националната дейност на Министерството на околната среда и водите, така и международната дейност и също бавното преструктуриране на министерството. Така че, честно казано, не ми остава много време да анализирам и да наблюдавам политическите битки. Намираме ли се в ситуация, в която всеки дърпа килимчето към себе си в чисто индивидуалния политически смисъл на думата като формации, за да стигнем до там една такава задколисна, образно казано, комуникация, в която в случая не влагам негативна конотация, но нещо, което не се случва пред медиите като разговори и като работа, да бъде извадено публично, като публична комуникация и да се разкаже в стилистиката на мазни кафета и пиене на такова кафе в скута на един или друг? Всеки си има стил езиков. Аз бих казал, че е нормално в една сложна коалиция непрекъснато да има дърпане на килимчето към себе си, но в крайна сметка това, което е важно, е да надделее и мъдростта и чисто рационалната преценка за това, че никой няма да спечели от това, ако тези сблъсъци доведат до разпад. Сблъсъкът е добро нещо, когато се придвижват нещата напред.
Хубаво е да са разгорещени тези сблъсъци, за да могат да се видят и да се премерят също различните позиции. Но просто аз се надявам, че така рационалната нагласа на политическите сили ще надделее. Това ми е усещането, дори убеждение. Струва ми се, че всичко тръгва оттам, от този елементарен въпрос, на който някак няма конкретен отговор. Тази не коалиция от кого е? От ПП-ДБ, ГЕРБ, СДС или от ПП-ДБ, ГЕРБ, СДС и ДПС? Според мен е доста ясно. ДПС е част от коалицията, която осигурява конституционното мнозинство. ППДБ, ГЕРБ, СДС е коалицията, която е управляващата коалиция. Но в крайна сметка ние сме парламентарна република и всеки в парламента по един или друг начин управлява властта, която му е дадена от избирателя. Така че преплитането на така властови лостове е напълно естествено. Много е важно ние като правителство да стоим, така, да пазим една дистанция от тази битка, защото все пак това е битката на политическите сили в парламента, на парламентарните сили, докато ние имаме малко по-различна работа. И освен това, по-голямата част от министрите не са и политически фигури, а тези, които са политически фигури, могат да кажат, че те се държат изключително рационално и успяват много добре да се дистанцират в оперативната си, изпълнителната си работа. Тоест да имат надпартийно поведение. Да. Това е моето впечатление. Аз съм дори учуден, че имаме толкова добра сплав. Нали, някъде има сглобка. Професор Тагарев, какво е вашето мнение за професор Тагарев? Сега не знам доколко имате съвместна работа и взаимодействие, но в крайна сметка сте част от един министерски съвет. Чухте обаче какви призиви има за неговата оставка, как трябва да бъде сменен, как не се справя. Аз мисля, че тези призиви са резултат също на нагорещени политически борби. Аз познавам професор Тагарев от времето, когато бяхме министри през 2013 година. И тогава, от тогава имам спомена за един изключително принципен и изключително компетентен човек. И това продължава да бъде моето мнение за него и сега. Добре, и за вас са чисто политически тези призиви по-скоро, отколкото оценка и анализ на работата. Да, за мен са такива. Добре, бяхте в Киев, да. В делегацията, българската делегация, която отиде на визита в Украйна. Каква беше вашата роля там? Защо бяхте там? Какво видяхте? Разкажете ни. Ключовите България моменти. Има една много важна инициатива, която е така наречената формула за мир на президента Зеленски. Тази формула за мир е на практика един план от 10 точки за възстановяването и развитието на Украйна. Точка 8 е екологичната сигурност и зеленото възстановяване на Украйна. И България ко-лидер, съводач на тази точка, заедно с Финландия и Германия. Това е формалното основание аз да ходя. Това да. Не е първото ми посещение в Украйна. За нас е много важно това участие от гледна точка на изключителното международно признание, което ние имаме с тази водеща роля и съвсем конкретно от гледна точка на българският интерес, защото ние бяхме свидетели миналата година на опитите да бъде съсипан туристическия сезон. Покрай Нова Каховка. Покрай Нова Каховка. Едно от нещата, които аз искам да бъда уверен, е, че нашата комуникация с Министерството на околната среда на Украйна е много динамична, много близка. Аз съм много близък сега с министъра Руслан Стирлец на Украйна. Непрекъснато сме в контакт. Какви са данните към днешна дата? Вижте, това е хубаво данните, да го кажем. Данните са много позитивни. Ние вече имаме много добър достъп също и до данни, до информация, свързани с Черно море, с водата на Черно море, за да може да избегнем, превантивно да избегнем тази паника, на която станах жертва началото на туристическия сезон миналата година. И освен това... Наложи се даже министъра на туризма да влиза в морето. Еми, всички влизахме в морето. Да, наистина трябваше да покажем и това беше много важно да покажем, че тази информация, която ние имаме, ние и вярваме, не сме в сценария на Чернобил. Към днешна дата какво показват данните за замърсяването? Показва, че състоянието на морето е добро.
Особено от гледна точка на военните действия. Ние продължаваме да го наблюдаваме. Да. От гледна точка на нашите собствени битови мърсотии. Има още какво да правим, но така или иначе битовата мърсотия за сега е по-голяма заплаха, отколкото украинската война. Но ние наблюдаваме много отблизо и това е много важно за нас. И то е важно не да чакаме да стане криза и тогава да реагираме, а да бъдем готови от сега. Това беше едно от основните. Да, това е важна информация, защото далеч сме още от летния сезон, но ще започнем да говорим, подозирам много-много скоро за това как се подготвяме, какво е качеството на водата, има ли опасност и така нататък. Ние вече говорим, защото сега е момента, в който хората си планират как да отидат да си сложат палатките и караваните. Ние ги предупреждаваме непрекъснато да не смеят да ги слагат на дюните, защото реакцията ни ще бъде абсолютно безкомпромисна. Нали? Това да го знае всеки. И въобще битката за дюните не е спирала през зимата. Какви са санкциите? Санкциите. Аз спомням на Доран Колак забих една табелка, в която пишеше, че глобите им са до 5000 лева. Ние работим в близко сътрудничество с Министерството на вътрешните работи, с областни управители, с всички, за да бъдем готови именно с санкциите и контрола. Защото санкцията сама по себе си не е достатъчна. До санкция няма да се стигне, ако няма добър контрол. Какво означава това? Ще има ли някакъв режим, в който ще се проверява, ще се ходи на проверки, колко пъти в седмицата или всеки ден в определени часове. Може би няма да ми кажете всички детайли, но има ли алгоритъм, който ще се създаде за контролиране, т.е. проверки? Ние работим върху публикуването на този алгоритъм. Това е едни указания за отговорностите и задълженията на различните органи, защото тези проверки са сложни. Някои, да речем, нашите структури имат права да правят едно нещо, пък не могат да правят друго нещо, което може да се прави от Министерство на земеделието или от Министерство на здравето или от МВР или от областен управител, кмет и така нататък. Така че тази координация е много важна. Проверки има, имаше миналата година много проверки, много санкции. Ние бихме искали... Колко? Имате ли спомен? Ориентировъчно. Колко са спомням, санкционирани? Че, примерно в Бургас в рамките на един месец бях в Бургаския район. Бяха издадени 127 наказателни постановления, но сега не съм готов с точни цифри. Да, просто да се ориентираме като... Но правят се... Той зависи много и от нашия капацитет. Той е ограничен, но сега с координацията на институциите и с предварителната информация, аз се надявам, че ще можем да контролираме набезите върху... Те първо ще изготвите този алгоритъм на работа, за да се обединяват всички усилия от различните звена. Министерство на околна среда и води, Министерство на вътрешни работи. Да, ние го имаме, който е разпратен до всички наши регионални структури. Също, но просто го развиваме още, за да стане... Добре, но да внимаваме къде ще слагаме караваните, защото започват пак проверки. Особено караванаджиите, да внимаваме. Добре, господин Попов, още нещо, понеже споменахте тази администрация, която се създава за климатичните политики в Министерството. И трябва да ви кажа, че има едно недоволство. И то е в колегите от Националния институт по метеорология и хидрология. Не знам дали сте запознат. Те искаха един път и продължават да искат увеличение на възнагражденията. Но в един такъв разговор ми споделиха, че техни щатни бройки се иземат и се прехвърлят към Министерство на околната среда и водите. Докато в НИМХ има недостиг на хора, а с ниските възнаграждения не могат да мотивират и да привлекат млади колеги. Имате ли информация защо се случва Разбира това? Разбира се, че имаме информация. Да, разкажете ни. Аз го водя този процес. Така ли? Националния институт по метеорология и хидрология от структура. Да, но не знаех, че вие водите този процес на практика за щатните бройки и за това оптимизиране. На какво се налага това? Аз го водя в смисъл такъв, че преди 11 години, като бях министър, издадох заповед да се удвои климатичната дирекция и сега 11 години по-късно реализирах тази заповед. Да. Ние просто прегледахме в структурите на министерството, къде има свободни бройки, които са незаети в продължение на дълъг период
И това бяха 10 бройки в НИМХ, които дълго време не са вземени и които бяха една от причините никога да не бъдат вземени тези бройки, бяха, че те бяха на минимална заплата. И ние ги прехвърлихме от НИМХ към централната администрация на Министерството и осигурихме допълнителен бюджет, за да могат те да бъдат реални бройки. Да. Иначе те бяха фиктивни бройки. Тоест, казвате, имало е свободни места, обаче те не могат да се вземат, защото не могат, са на минимални заплати. Дългосрочно не могат да се вземат. По принцип, проблема с хората насякъде в България, включително в Министерството, е много сериозен. А имате ли мнение, че има недостиг наистина на хора в НИМХ? Има недостиг на висококомпетентни хора навсякъде. Ние се борим непрекъснато за талант. Да. И министерствата, и научните организации, и фирми, и всичко. Това е една голяма битка в България на всяка една организация, която иска да работи добре. Така че навсякъде липсват хора. Изключих наистина, че всъщност НИМХ се прехвърлиха към Министерството на околната среда. Министерството... Преди година и половина нещо, две може би. Ние работим много добре с тях, между другото. Ама хората наистина споделят за проблеми. Хората там има 1000 души, така че някои хора споделят едни проблеми, други хора споделят ще има ли увеличение на заплатите? Комуникирате ли го това с финансовия министър, например? Да, разбира се. Това е една схема за увеличение на заплатите, която в момента се работи в Министерския съвет. То ще има новини по темата. Надявам се да има новини, защото е много важно да задържим специално младите, талантливи хора в България, които са подложени на системен тормоз с това, че просто не им се дава възможност да се развиват. Част от това развитие, разбира се, е заплащането, тъй като НИМХ е и научна организация. Аз съм много амбициран тези научни постижения и капацитет да продължи да се развива, защото ние трябва да развиваме политика базирана на наука, а не на социални медии и гледане на кафе. Тоест, по-скоро ще подадете ръка, отколкото да се трупа напрежение. Не само ще подадем ръка, ние работим много близко заедно. Добре, очакваме новини за възнагражденията. НИМХ е много важна институция и за метеорологията, и за климатичните политики. Последни минути от нашия разговор. Бързо да минем и към вятърните перки в морето, които станаха така пословечни в някои дискусии. А сега чета едно заглавие на 24 часа. Вятърни перки в морето. Въпрос. Може, но след 10 години с инвестиция от 2,2 милиарда евро за парк. Вярно ли е това? На какво стъпва тази информация? Изобщо, какво вие може да ни кажете като министър и защо е толкова болезнена тази тема? Наистина застрашава ли по някакъв начин видовете и околната среда в морето? Всичко мога да ви кажа, няма да не стигне времето. Да, накратко, всички ако можем. Тревоги са неоснователни, защото всяка една перка, това са тежки инженерни инсталации в много чувствителна среда. Всяка една такава перка ще мине през такива тежки екологични оценки и обществени обсъждания, че нищо, което е неприемливо или за обществото, или за природата, няма да бъде допуснато. Това е краткият отговор. От гледна точка на това, имаме ли нужда от офшорна вятърна енергия? Да, имаме. Тя вероятно ще се появи в средата на 30-те години, когато ще се развият и технологиите, специално плаващите технологии, защото Тоест 2030 и някоя година. Да речеме, 2034. Да. Но не за сметка на околната среда. Не, в никакъв случай не е сметка на околната. Нека хората да си спомнят какво стана с Бургас-Александрополис, тръбопровода. Хората се дигнаха и то в време, когато обществената динамика беше много по-слаба, дигнаха се и го спряха. По същия начин могат да спрат и всяко едно нещо, което не им харесва. Ние живеем в демокрация. Това все пак, нека да бъде ясно. И тази демокрация работи много добре, когато става дума за околна среда. И последно, моля ви, в две изречения, знам колко е трудно, особено според темата за въглишните централи, да ми отговорите в две изречения, но ясно ли от тук нататък как ще действа България по темата въглишни централи? Защото на енергетиците не има особено ясна ситуацията и можем ли да измислим някакъв алгоритъм, по примера на Германия и Полша, например, да не затваряме, а да има алгоритъм някакъв на работа, за да не ни излезе
разбира се, вредно Германия... за всички нас и същевременно... Може, но ние много закъсняхме с това и сега те въглищните централи са жертва на пазара. Ние не планирахме този процес, който беше абсолютно очевиден. С вас сме говорили много пъти, много пъти през годините. Преди да сте сега министър, абсолютно, между другото. И това е абсолютно очаквана ситуация. И според мен въглищните централи ще се свият в следващите 2-3 години до, айде да не казвам до 0, но до някъде до 5% от електропроизводството, т.е. близо до 0. Т.е. категорично затваряне на въглищните централи у нас ще има ли? И кога? Няма да е категорично затваряне, категорично отпадане заради пазара. Това е нещо, което много хора някак си казват, а вие затваряте. Ние не затваряме. Няма в България и в Европейския съюз няма някаква директива, която казва, вие трябва да затворите до 30-та или до 40-та година. Просто пазарните условия, които включват, разбира се, цената на емисиите, водат до отпадане на въглищата и въглищата се заместват много-много рязко, се заместват за възобновяема енергия, енергийна ефективност и трансгранична свързаност, която е основен компонент на енергийната система. Ще ви поканим отново, разбира се, независимо дали ще продължите да бъдете министър или в качеството ви на експерт, за да продължим тази тема, защото наистина не е ясно за самите хора, за енергетиците не е ясно какво ще се случи точно. Ясно, и къде ще затворят. Ще затворят. Да. А те къде отиват, как ще изхранват семействата си, дали държавата ще им даде алтернатива. То държавата дава алтернатива, но това, което е много важно, е ние, там където ние можем да помогнем като правителство, да създадем стабилна, ясна среда и перспектива за инвестициите. Защото потенциалните инвестиции и вече заявени готовности за инвестиции в региона Марица-Исток са в рамките на милиарди и милиарди. И ако ние дадем тази стабилност на инвестиционната среда, тези инвестиции ще се реализират много-много бързо и никой няма да пострада. Напротив, Марица-Исток ще има недостиг на хора, ще има същия проблем, който има НИМХ и който има Министерство на околната среда. Благодаря ви, господин Попов, за този разговор. Министърът на околната среда и водите Юлиян Попов в студиото на Твоя ден. След малко, уважаеми зрители, се прехвърляме към пленарната зала, защото след посещението на премиера в Украйна, депутатите изслушват Николай Денков и военния министър Тодор Тагарев в пленарната зала. Останете с нас.